И така, стъпваме на политическия терен заедно с доцент Алексей Пампоров и доцент Милен Любанов. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Какво се случва сега на прага на втория мандат, който трябва президента да връчи? Не знаем все още кога, но пък чакаме всеки момент да научим. Какво ще направят ДПС, Движението за права и свободи? И понеже от сутринта сме започнали с темата с ДПС, предишните дни също, директно ви питам за политическия им ход и ако искате вече в своите тези ще влезете в детайли за процесите там. Ами всичко в момента прилича на една голяма детска площадка, на която не е ясно какво се случва, защото всъщност главното детенце още мълчи и нищо не казва. Визирате Ахмед Доган? Визирам това, че да, знаеш, името на Ахмед Доган вече от повече от една седмица е замесено в очевидни скандали и спорове между останалите лидери. Виждаме притеснително разцепване на етническа основа. Сега, ако човек следи балона на ДПС, имаше момент, в който аз се притесних, че ще правим Втора разградска република. Мисля, че има хора, които правяха постове на турски език, които бяха наистина притеснителни. За това как никой не може да спира турците и така нататък. Значи, може да бъде една опасна игра. И на този фон мълчанието също е много притеснително, защото то не взима позиции. Накрая ще вземе да се окаже, че Певски ще излезе целия в бяло и ще овладява етническия мир в страната. Така ще, в смисъл, натам вървят нещата. Доцент Любанов? Вероятно ще има някаква развръзка в следващите дни. Това, което на мен ми направи впечатление от вчерашните изказвания и на Певски, и на хората около него, е, че видимо те са притеснени. Очевидно е, че това е една война, която Певски няма как да спечели. Поради редица причини. Най-малко претенцията за ново начало. Извинявайте, само понеже вчера чухме друга теза, че всъщност Доган няма как да спечели тази война заради натрупания кеш ресурс от страна на Певски, цитирам Петър Бояджиев. Всеки може да изразява различни тези. Аз изразявам моята теза, да. И си мисля, че тезата на самия Певски, че се поставя ново начало, е невъзможно начало с Певски. Каквото и да си говорим, Певски е един от символите на задкулисието в страната, един от символите на политическата корупция през последните 15 години. И санкциите по Магнитски и санкциите от Великобритания са показателни за това. Доган допусна една грешка, според мен, голяма грешка, издигайки Певски за съпредседател на партията с целият този тежък багаж, който Певски носи след себе си. Защото единствения начин ДПС е да подобри своя имидж, да постави наистина ново начало и да се даде път на друг тип политици, които имат добра европейска репутация. Така че аз си мисля, че в следващите дни Доган ще направи вероятно някакво изявление или политически ходове, които ще покажат ясно на къде накланят везните. Защото едно според мен е сигурно ясно и това притеснява кръга около Певски, че партията, обикновените членове и симпатизанти на партията ще подкрепят Доган. Доцент Пампоров, да стигнем до мандата все пак от този прочит, който направихте двамата за всичко това, което наблюдаваме през последните две седмици. С мандата какво ще правят? Днес се очаква решение на парламентарната група. Толкова ли ще е простичко обаче? Ами не е простичко, но аз пак това, което казвам, големия проблем е, че в ресурса, който Певски има възможност да инвестира, направи така, че напоследък все повече гласове идват от райони, в които няма етнически турци или няма мюсюлмани. Тоест, той новото начало, ако кажем така, е изчистване на образа, че това е етническа партия. И според мен това е стремеж на Доган да сложи Певски, за да каже, ето, защо казвате, че ние сме етническа
партия, защото една от големите критики винаги е било, нали, че това е чисто етническа партия. От друга страна, декларациите, които вървяха в публичното пространство, те са именно от етнически структури, свързани с, на етническа основа. В смисъл, че начинът, по който се говори, аз пък казвам, притеснителна е ситуацията. Какво ще реши парламентарната група? Ако приемем за вярно това, което Пеевски и кръга около него казват, и всъщност и хората около Доган, и от друга страна казват, ние имаме един изпълнителен съвет, който взима решения. Защо изпълнителният съвет е взел решение да се гласува за в подкрепа на първия мандат на кабинета? На ГЕРБ. А в същия момент хора, свързани с турската опозиция в ДПС, които са недоволни от това, че Пеевски е сложен като председател, решават и гласуват по друг начин. Това е нещо, което наистина трябва да излезе Ахмед Доган. Виждаме, че при него има сбирки, при Пеевски има сбирки. Пеевски му се заклева вярност, както се заклева човек на каподи тути капи в мафиотските кръгове. Така че наистина трябва да излезе някакси Доган и да каже какво се случва. Доцент Любенов, ще направи ли ДПС опит да състави кабинет? Не е възможен. Не е възможен такъв кабинет. Дали ще вземе мандата, ще предложи министър-председател и дали ще го държи 7 дни, това е друг въпрос. Но в тази ситуация, начало с Пеевски, аз не виждам кой ще отиде на разговори с ДПС. Дори и ГЕРБ няма да отидат на разговори с ДПС. С втория мандат такива бяха и заявките. След като пропадна възможността да бъде избран кабинет с мандат на ГЕРБ. Така че изключвам каквато и да е възможност за втория мандат. Сега, вероятно, ще се търсят някакви политически послания. Ето, ние правим опит да съставим правителство, мислим национално отговорно, проявяваме диалогичност, обръщаме се към другите политически формации, но това ще бъде просто един пиар, който няма да доведе до нищо съществено. И какво следва? ППДБ сякаш се обединяват около това да правят опит за създаване на технически по идея на ДСБ кабинет, при условия от Да, България за извършване на антикорупционните реформи. Изобщо как ви звучи пък тяхната идея? Те първо трябва да на коалиционно ниво. Първо трябва да получат следва мандата от президента, третия мандат, за да който могат. Който е да по избор на президента. Да, за да могат въобще да си позволяват, нали, да го планират по този начин. Звучи като пиар стил, не сме хвърлили кърпата, защото допреди това беше. Ние сме твърде малко, няма да правим нищо. Сега явно се сменя пиар стратегията. Не сме хвърли кърпата, ще се направи опит. И тук затова се появиха да и спекулации, поемане на отговорност, извинявайте. Че, да, но затова се появиха спекулации, че всъщност може би има договорка с Ахмед Доган и с кръгове, смисъл, ще заклемим сега Пеевски, ще направим все пак нещо. Имаше една глупката реплика на Денков. Да, ДПС може, но без Пеевски. Да, т.е. затова се появяват такива спекулации, че с глупката може да се опита да се възстанови отново слагане на лошото момченце в ъгъла. Доцент Любанов, виждате ли хляб в една такава теза? На мен е все по-трудно да анализирам и да разбирам политическите ходове на ППДБ. Защото много от тях звучат противоречиво и нелогично. Включително и тази идея за техническо правителство. Какво значи техническо правителство? Ние сега имаме правителство. Служебно правителство. Да. То е технически. Основният проблем в случая е, че няма солидно парламентарно мнозинство, което да застане за тясна законодателна програма, която да прави реформа. В този смисъл не виждам как с 38 депутати ППДБ ще могат да конструират каквото и да е мнозинство. С кого ще направят това мнозинство? За реформите, които заявяват. Включително съдебна реформа. В предишния парламент имаха на 60 мандата. Тогава, ако не стана ясно, че много трудно може да се работи в този формат на сглобка, в който те влязоха, сега, ако имат някакви други прозрени идеи, които отново ще ги доведат до нещо такова, в
крайна сметка резултата на есен ще го видим отново в цифрово изражение. И то няма да бъде в полза на ППДБ. Благодаря ви, доцент Любанов. Финално изречение от вас, доцент Пампоров. Ако повторят с глобката, да, върви надолу, то лошото е, че може би се върви надолу по принцип. Просто преди две години ви казах, и тук го обсъждахме това, че не може да съберете безпринципно хора, които досега са се плюли, и то се отразява и ще продължи да се отразява. Благодаря ви, господа, за този разговор и анализ. Ще ви очакваме отново в нашото студио. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред до 12. Bye.